община Стара Загора, която подкрепи пролетен проект. Девети пролетен, първият концерт преди година, 11 месеца всъщност, беше със същото мото, тъй като това е едно прочета на Пламен Карадонев от неговия първи диск. Благодарим на Хотел Форум, благодарим на Сдружение Зара Арт и ви представям господин Антони Дончев, приятел. Thank you.
А сега ще представим нещо съвсем различно. Това е деветия концерт, първият концерт. Преди няколко месеца, заедно с нашата приятелка и видна поетеса от града, Мария Донева, започнахме да пробваме разни текстове, тъй като ние свирим джазови стандарти, пеят се джазови стандарти, но не всеки разбира за какво става дума, дори аз, който съм гордо говорящ английски, не разбирам. И решихме тя да напише независими текстове. От дълги години пък ние с Антони работим с Марина Господинова, която решихме този път да поканим и да представи някои от тези текстове. Така че присъствате на една уникална премиера на първото си изявяване на джаза в Стара Загора с поезията му. Марина Господинова, вокал. Пиеса беше Дом номер 13 от едномерната постановка, която Антони направи за Боку, не беше за Хамбургския театър. Талия театър. Може да си купите дисковете на след концерта, там има и още много музика, която и вашия покорен приятел също участва. Така, първата пиеса в програмата, първата песен, е пролетна. Повечето песни са пролетни. Всъщност избрали сме. Мария направи много текстове, но ние избрахме 9 песни, тъй като това е 9-та за джаз. И тя се казва Aguas de Marzo. Водите на Марко. Aguas de Marzo. Може би така е по-добре. Добър вечер и от мен. Дано да успея да ми разкажа. Thank you.
каже too darn hot. Българският текст е много символичен. Ти си
някой, който може да ми мога да помогне. Евентуално Мария да излезе на сцената и да каже нещо, да разведи атмосферата. Не може да. Мария Донева, дай ми господа. Не може да има и лице. Нашия основен спонсор ме помоли да подаря по един малък букет на тези две красиви дами. Известна тай. Щастлив съм.